Една минута до края на матча. Една минута до края на продължението, което даде Стивън Бенет. А тъча ще бъде в полза на Левски. Станислав Ангелов ще хвърля. Сега е необходимо сините да задържат топката. Остават броени секунди до края. Да задържат топката максимално, колкото е възможно повече. Да не дават възможност на италианците да играят с нея до края на матча. Секунди, само секунди делят Левски до четвъртфинала. Тъч за Левски. Станислав Ангелов ще хвърли. Подаването е насочено към Телкийски. Топката напуска очертанията на терена. Тъч за Удинезе. 15 секунди. 14. 13 секунди. Ето го и последния съдийски сигнал. Последния съдийски сигнал. Четвъртфинал. Левски се класира за четвъртфиналите след уникална победа над Удинезе с 2-1. Един голям матч, един голям обрат, който сътвориха сините на националния стадион Васил Левски пред 40 000 зрители. Левски е на четвъртфинал. Левски ще бъде сред отборите, които утре в 1 часа в Лион ще бъдат разпределени двойките за четвъртфиналистите. Левски е на четвъртфинал. Сините продължават да пишат славни страници от своята европейска футболна история, европейска футболна епопея. Точно 30 години след епохалните битки с Барселона, отново четвъртфинал в турнира за Купата на УЕФА при една много сложна, много по-сложна система, при много повече бариери, които те трябваше да преодолеят. В 12-тия си рекорден матч в европейските турнири сините продължават своята епопея и продължават да мечтаят. Виждате и гола на Даниел Боремиров. Голът, който обърна всичко тази вечер. Голът, който върна надеждите ни, който възкреси Левски за този невероятен обрат. Най-накрая сините елиминираха италиански отбор. Нещо, което не бяха правили до момента. Ето за това казахме, че този отбор при победа тази вечер ще остане. Ще остане в историята. В историята на Левски. Тази селекция на Станимир Стоилов, този невероятен колектив. И отново стадион Васил Левски е озарен от десетки, хиляди вестници, горящи факли. Нещо, за което Станимир Стоилов мечтаеше след мача с Арт Медиа. Нещо, което вече е реалност и след мачовете с Удинезе.